Днес финалът беше неочакван. Вървяхме по релси. Преди това почти влязохме в Сърбия. Само искам да ти кажа, че май пак се изгубихме. А тръгнахме само за разходка до манастир. Срещнахме спорттуристи и решихме да не изоставаме. Остана само влакът да мине, но добре, че закъсня. Добре дошли в ден, който не се планира. Просто се случва. Планината ни пое без предупреждение. Асфалтът изтъня, а въздухът стана по-лек. И тогава се появиха те. С темпо все едно им гори резервацията за хотел. Показаха ни гръб. Тръгнахме след тях, без много мислене. За момент все едно и ние знаехме къде отиваме. А после завоите станаха прекалено хубави. Пътят ни поведе на някъде и ние се оставихме. Слънце, гледки, завой след завой, докато в един момент нещо ни подсети. Объркахме пътя, защото по завоите и 14 км посока Сърбия. Върнахме се, намерихме отбивката. Но после асфалтът изчезна. Оставихме мотора и тръгнахме пеша. От тук нататък краката вършат работата. Гората се отвори и скалите изникнаха пред нас. По ръба пейка, слънце, тишина. Идваш тук, уж за гледката, а оставаш за усещането. Надолу стръмна пътека, в края й релси, река и манастир. Разбойшки манастир. Събран в скалите, отделен от всичко. Но не и от времето. Наоколо камъни, дървета, покой. Пълна тишина от онези, които искаш да запомниш. Охо, Оцели ли? не оцелих, но имаше цамбур. След риболова ни очакваше стръмната пътека. Слънцето вече не беше на наша страна, но мотора ни чакаше на сянка. И както дойдохме, така си и тръгнахме. Тихо, без план. Но с усещането, че нещо все пак си взел със себе си, макар и да не знаеш какво.